Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от Desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шеро Хекс и както виждате днес играме Minecraft Pocket Edition и в днешният епизод ще направим една статуйка. Ще бъде изненада, искам вие да познаете в коментарите какво е това. Мисля, че преди още да съм го построил, ще се сетили, но все пак аз ще го оставя в изненада. Така, сега трябва да видим всичко това. Ето така. Статуята ще бъде нещо като пиксел арт, така че и само едно да бях чупил, пак ще да ми стигне. Ще да сложа тук, понеже да се вижда като стидва на баскетболното игрище или просто е така. Добре, сега за нея ми трябва черна вълна. Черна вълна. Синя вълна. Трябваше ми желязо. Железни блокчета по-точно. Така, железни блокчета. Много злато ми трябваше, си спомням. И она сивата вълна. Така. Ще се опитам да го направя без да си припомням как изглеждаше, което ще ме затрудни малко. Но все пак ще се опитам, ако трябва ще го преправя наново, но мисля, че ще се справя, така че давайте да започваме. Опа, така. Ето така. Така. Сега, трябва малко да го таковаме. Това са му краката, сега почваме да му правим тялото. Сега ще видите как ще му направим тялото. Хоп, хоп, хоп. Хоп. Сега нагоре, нека позная, беше 3. Ако нещо не се получи, ще стане смешно, но пак ще се получи. Няма как да не го направя, понеже горе-долу го знам как изглеждаше, така че може да не се безпокоите. Нека помисля. 3 отново. Да. Така. Малко е трудно, когато се прави такова. Може би вече някои от вас се досетиха какво точно правя, защото това си е доста популярно. Но за първ път аз правя пиксел арт без да гледам от нещо, понеже винаги съм свикнал да си гледам, така че да. Малко трудно ми е сега да го направя, но ще се справя. Може би не съм избрал най-хубавия вариант на това нещо. Оле боже, заваля дъжд, прекрасно. Но все пак аз ще си направя това нещо, пък вие ще кажете в коментарите дали ви харесва и дали не ви. Предполагам, че на всеки от вас ще му хареса. Така. Мале, какво стана мрачно изведнъж. Оле боже. Ще го правим 2D. Така. Я чакайте, бе, това трябваше да му е... ОМГ. Аз чуда... Защото среща е по друг начин. Така. Ръцете му бяха с черничко. Торците малко му стига до краката, но... това да не ви притеснява. И са малко тънки. Но и това да не ви притеснява. Хоп, така. В момента предполагам, че не е нощ, понеже е твърде светло за да бъде нощ, така че няма да мога да легна сега да спа, може би. И ние да си продължиме с... Ще ги знам без искам какво правя. Така. Сега, трябва да преборя къде точно това се намира, понеже и аз много добре не си изпълням. Ето така, мисля, че беше... Така. Ако не му се получи това устата, просто ще се проличи. Така. Сега трябва да прастаме още едно златно блокче. И до тук ще бъде с частта му от главата. Опа. Хоп. Момент само. Добре. Трябваше да помисля нещо. Гордо си го спомням в съзнанието ми как изглеждаше, ама... Да бе. Тук обаче златните блокчета са някакви малко по-тъмни. Не знам защо. Но мене лично много ме хевят как изглеждат и... Даже може би вече всички от вас се сетиха какво строя. Но все още за тези, които не са се досетили, аз няма да издавам какво строя. Къде те праснах, бе, блокче? Хоп. Всъщност, чудя се дали това да сложа на корицата или да го оставя в тайни на корицата.
Може би ще сложа един въпросителен знак, за да бъде изненада за абсолютно всички. Но просто ще видя така. Таблета започва да се натоварва, което никак не ми харесва. Така. Сега време е да му направим очичките. Хоп. Така. Хоп. Досетихте ли се, бе? Искам всеки от вас да ми напише дали се е досетил и на коя минута се е досетил. Какво е това? Би трябвало вече абсолютно всеки да знае просто. Или не си гледал анимацията Пич, ако не си го познал, или не знам просто, ти не си човек, ако не си познал какво правя. Така. Еде бе, хоп, хоп. Сега нагоре главата му беше с поеда блокче, да. Така. И готово. Нашият миньон е завършен. Хора, мисля, че изглежда невероятно. Изглежда по-хубаво, отколкото очаквах. Мисля, че го направих точно едно към едно. Не исках да го правя някакъв 3D, понеже това ще ми отнеме хилядолетия да го направя. Особено с... оле боже, мълни. What? Тъй не, че изглежда невероятно. И всеки път като минавам от тука, ето така, ще мога да си го видя, вижте просто колко е голям. Аз съм му едва до краката. Изглежда много найс. Така. Тук обаче къде са ни животните? Животните са ни изчезнали. What the fuck? Има някакъв проблем. Та хора, това ще бъде всичко този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако така мога да го харесате, оставете при коментар и да се молите за моят канал, за да не мислите всеки ден. Муричак с мен, не ще си ме следващия клип. Чао!